Айдуци! Айдуци! Чичо Бойко! Айдуци! Преди 2 месеца идва тук и не нам кев бе, ама... Айде. Франсета май бе. Командо се го раздава тук нещо. Пине си да отмъкнат уния специалните бацили. Ама им излекува, аме мерако яко. Що става тук? Некой бреца у обора. Вижте вие, бре. Моцулици, джапонци ли сте, нинджи ли сте, а? Сега че ви покажем какви сте. Кой сака полезни бактерии да ги тражи у хоре, маго? Пробиотиковеда Булгарика е пун стек. 3 полезни щама, баравар с патентованио ацидофилус провити. Значи гласът ти чревната флора, оправят се с имунитето и с холестерол. Веда Булгарика. Секретна пробиотична разработка.